Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 10 юли. Аз съм Ирина Павлова. В началото започваме с водещите теми. Няма пари за обезщетения в Хитрино. Фирмата, виновна за ЖП катастрофата, няма необходимите средства, обяви адвоката на пострадалите. Шуменска фирма иска да наеме разрушения спортен комплекс в градската градина. Инвеститор е готов да вложи в имота близо 200 000 лева. Уволнения във ВИК Шумен. 9 служители са освободени заради злоупотреби, други 9 са получили различни наказания. Точно 7 месеца изминаха от жестоката трагедия в Хитрино. След взрив на дерелирал влак загинаха 7 души, ранени бяха над 30, а почти цялото село сринато с земята. Хората там днес отново са силно разтревожени и планират протести. Но недоволството се стигна, след като техният адвокат обяви, че фирмата, виновна за ЖП катастрофата, няма необходимите средства, за да изплати обезщетения на пострадалите. Сред тежко пострадалите и Николай все още се възстановява от травмите. Едва се предвижва с патериците, но трябва да събере оцелялата покъщнина в полуразрушения си дом. Очаква тия дни да бъде съборен и да започне строежа на новата къща. Недоумява как така парите за обезщетенията им ги няма във фирмените сметки. Къде е властта, къде е правителството? Това е абсолютно кощунство. Това е подигравка с нашите страдания. Не мога това нещо, не мога да си го обясня. До кога тая държава ще продължава по същия начин да се краде и да налъжат тук? Как може държавата да допусне, че да източа сметката? Предстоят му две тежки операции, а средства за тях няма. Ето, чупена шийка имам на ставата, ребрата ми натрошени, очите ми не виждат. Изобщо целия съм потрошен. Пръсти ми двата чупени бяха, ногти ми избити и сега ще се подигравате с нас. Силно разстроени и съседът му Хасан Хасан. Неговия дом също е отнесен от взривната вълна. Възрастните му родители едва оцелели в огнения ад. Тревожи, как да не тревожи? Откъде ще вземем? Ние сме бедни хора. Откъде ще направим тази къщи? Няма как. Сега за всичко да направя аз, да не съм виновен, че така стана къщата. Те виж, цялата махала е такава. Адвокатът на пострадалите е категоричен, че за да се докаже липсата на средства по сметките на фирмата, предизвикала катастрофата, ще търси съдействието на Европейската система за банков надзор. От БНБ отказали да предоставят официална информация за наличността по фирмените сметки. Пострадалите хора обаче не трябвало да се тревожат. Исковите му би са заведени както срещу фирмата превозвач, която има лиценз Булмаркет Рейл Карго, така и срещу голямата фирма Булмаркет GM. Последната е достатъчно голяма и обезпечена според нашите проучвания, така че средства, ако е на лице осъдителен диспозитив срещу нея, за хората ще има. Собственикът на двете фирми Станко Станков отказа да застане пред камерата ни. По телефона обаче обясни, че банковите сметки са блокирани заедно с наличните по тях средства. Освен това предложили обезпечаване с недвижими имоти. Категоричен е, че все още тече разследване, а те разполагали с доказателства, с които да се защитят в съда. Спортното игрище в градската градина да бъде отдадено под наем за срок от 10 години. Това обяви община Шумен. Предложението ще бъде разгледано на заседание на Общинския съвет, което ще се проведе на 20 юли. Днес консултативният съвет одобри дневния ред на сесията. Шуменска фирма предлага да инвестира близо 200 000 лева за ремонт на разрушения спортен комплекс градската градина, ако го наеме за срок от 10 години. Идеята на инвеститора е да изгради две игрища за хандбал, мини-футбол и тенис, а второто за баскетбол и волейбол, да възстанови трибуните и част от съблекалните. Проектът предвижда изграждане на заведение с лятна тераса. Фирмата иска още 400 квадратни метра край игрищата, за да постави детски атракциони. Срокът за изпълнение на строително-монтажните работи ще бъде 12 месеца. Общинска администрация предлага още спортен клуб по борба Мадарски конник да получи помещение в сградата на бившия спортен диспансер. Преди една година Общинския съвет предостави част от втория етаж на така наречения спортен диспансер на Солостава Доброплодни, за да го използва след обед за подготовка за провеждане на самостоятелна работа. Колектива на Сол Сала Доброплодни фактически не се е възползвал тази възможност и при тази ситуация частта от втория етаж, който беше отремонтиран за извършване на учебна дейност, ще бъде предоставена за спортни дейности.
Администрацията предлага още оптимизиране мрежата от детски градини, промени в структурата и дейността на институциите, осигуряващи подкрепа за личностно развитие на децата и учениците, както и актуализация на списъка на средищните училища на територията на общината. Министерството на регионалното развитие и благоустройството е назначило одит във ВИК Шумен. Освен това се работи и по сигнал за конфликт на интереси в дружеството. Това е съобщил регионалният министър Николай Нанков в отговор на въпрос на депутата от БСП Иван Иванов. Министърът е констатирал, че ВИК е в нестабилно финансово състояние и с много проблеми. Одитът на ВИК Шумен е назначен заради натрупаните финансови загуби и управленските проблеми. В отговора си министър Нанков не е дал подробности около сигнал за конфликт на интереси. Посочил е обаче, че държавата не може изцяло да се ангажира с изграждането на пречиствателна станция. Държавата няма на 100% да финансира изграждането на пречиствателна станция и довеждащ водопровод. Между впрочем, министър Нанков е много добре запознат, видно от отговора, с проблемите, които има Шумен с водата. Той ги определя като три основни. Първият от тях е, според него, липсата на пречиствателна станция. Втория е лошото състояние и нуждата от смяна на довеждащия водопровод. И третия проблем е високата цена. От отговора на министъра става ясно още, че ВИК ще трябва да осигури около 15% съфинансиране за пречиствателната станция и довеждащия водопровод. От БСП обаче ще настояват държавата да поеме цялостното финансиране, тъй като според тях тя е основен виновник за състоянието на шуменското дружество. Ако държавата и респективно ВИК дружеството не се стабилизират до изработването вече окончателното на тези регионални инвестиционни планове, които сега вървят и десетата трябва да бъдат факт, в които ще бъдат основата за кандидатстване по оперативна програма околна среда, да имаме ясен ангажимент от правителството, че тези средства, които са необходими за пречиствателната станция и за довеждащия водопровод, ще бъдат осигурени от държавния бюджет. Според общинският съветник Иван Йонков, в противен случай Шуменска област няма да може да привлече и един лев инвестиции в сектор води. По негови сметки проектите за станцията и водопровода ще са на значителна стойност. Ако са 100 милиона лева, това значи ВИК трябва да осигури следващите до 23-та година, нека следващите 5 години 6 трябва да осигури минимум 15-16 милиона лева. Съфинансиране. Ние твърдим, че това съфинансиране сегашното ВИК със сегашните си финансови показатели не може да го осигури. Дори при цена 3,26. От БСП потвърдиха позицията си, че няма да подкрепят бизнес плана на ВИК, ако в него е включено увеличение цената на водата. И още за ВИК. 9 служители на водното дружество са освободени от работа от началото на годината. Причините са недобросъвестно изпълнение на задълженията, злоупотреби, открити при инвентаризация и проверки, както и нарушаване на трудовата дисциплина. На други 9 служители са наложени различни наказания. От дружеството уточняват, че ръководството ще продължи да предприема мерки за подобряване на работната дисциплина. Ще бъде с нулева толерантност към служители, демонстриращи незаинтересованост или пренебрежително отношение към задълженията. Останалите новини. Община Шумен обяви обществена поръчка за поддръжка и ремонт на уличното осветление в града и селата. Прогнозната стойност е близо 923 000 лева с ДДС. Още по темата в следващия репортаж. В обхвата на обявената от общината обществена поръчка са включени всички видове дейности, свързани с поддръжката и ремонта на уличното осветление, от локализиране на повредата и ремонт на неработещите лампи, дросели и други елементи, до боядисването на електрическите стълбове и подкастрането на клоните в близост до проводниците. Ангажимент на изпълнителя ще бъде обслужването на близо 9100 осветителни тела в град Шумен, кварталите и селата на територията на общината. Включени са също ремонта и поддръжката на парковото осветление. Максимално допустимата цена за изпълнение предмета на поръчката е до 769 000 лева без ДДС. Подадените оферти от участниците в процедурата ще се оценяват по 2 критерия. Срок за отзоваване на екипите и съответната техника на мястото на аварията, като с различна тежест е времето за реакция в града и извън него. Другият определен от възложителя, община Шумен, критерии е предложена цена. Срокът за подаването на оферти е до 1 август. Избраният изпълнител ще извършва дейностите по поддръжка и ремонт на уличните осветителни уредби в рамките на 3 години или до изчерпване на стойността, посочена в договора. Всички условия към кандидатите, участници в процедурата, са публикувани на интернет страницата на община Шумен в секция «Профил на купувача».
Започва археологическото лято в Старопрестолен Велики Преслав. До дни три научни екипа са на разкопките в Националния археологически резерват. Работата на трите терена започна през миналогодишния сезон. Тогава археолози откриха уникален златен накит във формата на сърце. Археолозите ще задълбочат проучванията си на трите терена в Стария Преслав. Работата на два от научните екипи ще бъде финансирана от Министерството на културата. Средствата за третия ще бъдат отпуснати от археологическия музей в Велики Преслав. Терените са в централната и югозападната части на вътрешния град и северно от Владетелската базилика. Терена, който стои северно от Владетелската базилика и големия дворец, е труден за проучване. Терен. Приключва се един, екипите са приключили една голяма част от своята работа върху Владетелската базилика и поетапно се продължава теренът около нея. Миналата година приключиха проучванията на главната сграда. По време на разкопките тогава археолозите попаднаха на основите на трета такава сграда. Евентуално вече проучванията през този сезон ще дадат, може би, ще дадат информация за новата сграда, как се разгръща, нието предназначение, функция и така. Но само по себе се приключването на голямата сграда си също един успех. Миналогодишният сезон в Старопрестолен Преслав завърши с изключителен успех за екипа, ръководен от доцент Стойчо Бонев. Археолозите, работещи в царската резиденция, попаднаха на рядка ювелирна находка – златна сърцевидна апликация, изпълнена с техниката клетъчен емайл. Пътуващото лятно кино с БНТ идва в Шумен. На 14 юли от 21 часа в парк Студентски ще започне прожекцията на филма «Летовници» на режисьора Ивайло Пенчев. В ролите публиката ще види Анета Сотирова, Станимир Гъмов, Китодар Тодоров, София Бобчева, Милена Аврамова, Елица Григорова, Васил Банов и Ивайло Драгиев. Кампанията «Лятно кино с БНТ» ще донесе приятни изживявания и за най-малките. От 18.30 в Студентския парк ще започне и пътуващата детска библиотека. Община Шумен е партньор на Българската национална телевизия. Прожекциите са безплатни. Организаторите ще осигурят близо 300 седящи места за желаещите зрители. Сега нека си припомним водещите теми. Няма пари за обезщетения в Хитрино. Фирмата, виновна за ЖП катастрофата, няма необходимите средства, обяви адвоката на пострадалите. Шуменска фирма иска да наеме разрушения спортен комплекс в градската градина. Инвеститорът е готов да вложи в имота близо 200 000 лева. Уволнения във ВИК Шумен. 9 служители са освободени заради злоупотреби, други 9 са получили различни наказания. Остава да видите прогнозата за времето. Хубава вечер, дами и господа!